един неразделен клас с радостни песни и шеги. Дългогласеше града след петия час. Един неразделен клас с общи тревоги и мечти чертаеше своя път и вярвахме всички до един, че ни чакат само празници, че щедро без предел времето пред нас. Къде останахме чудни вечери, безброй желания неизречени, къде сте мигове? Един етап от образованието и започва един нов етап. По-добър, по-успешен, надявам се, за всеки един от вас. И надявам се след този етап да се гордеем с вас още повече. Днес ще се насладите на един празник. А утре да получат отново работа за вас. Нашия последен учебен час. Моля дежурния да докладва. Госпожо Георгиева, учениците са готови за последния учебен час. Заповядайте. Учителко любима, ето че настъпи сетния ни час. Благодарим за грижата несломима. Благодарим за разбирателството ви към нас. Благодарности поднасяме за уроците тъй нужни и за пътя дълъг, който изхвърлихте с нас. За това, че ни научихте да бъдем по-задружни. Знайте, че това не би се случило без вас. Аз съм десетокласничка от любимото ми училище Васил Левски. Завършването тук разбирам колко много от себе си оставям в училището. Всички ние осъзнаваме, че ще ни липсват ученическите години. За нас часовете, прекарани в училището, ще бъдат ярък спомен, който ще остане завинаги в сърцата ни. В името на всички ученици от 10 клас, благодарим за положените усилия в учебния и възпитателния процес. Благодарим на вас, скъпи наши учители, за положения труд, страдания и вашата всеотдайност. Израствахте пред очите ни, а всяко израстване е свързано с промяна. Учихме се заедно, пяхме, мечтахме, тъгувахме и се радвахме. Разсъждавахме и спорихме, пораствахме. Осъзнавате ли, че този дълъг път на вашето съзряване сте изминали не сами, а винаги подкрепени, напътствани, вдъхновявани от своите учители? А вие сте нашето продължение, нашата надежда, нашата вяра. Следвайте пътя, който сте избрали, с вяра, защото тя е най-мощната сила на света. Бъдете упорити, не се отказвайте пред трудностите, дори когато се наложи да отстъпите крачка назад. Ето възможност да приложите всичко научено и да продължите напред с нови сили. А сега всичко свършва. Вратата се затваря. Чуваме милите думи на добър час и продължаваме по дългата пътека, наречена живот. Моля за последния звънец. Последното голямо междучасие за нашия 10 клас и заповядайте на бал. Да се